Знаеш ли кое е странното? Цял живот мислиш, че разбираш какво е любов. Че си обичал, че си страдал, че си се борил. Докато не чуеш един звук. Туп-туп, туп-туп, туп-туп. Пулсът на някой, който още дори не познава света. И в този момент разбираш нещо, което никой не ти е казвал. От тук нататък вече няма да живееш само за себе си. Сърцето ти ще излезе от тялото ти, ще проходи, ще падне, ще плаче. И ти няма да можеш да защитиш от всичко. Първите нощи са странни, светът спи, а ти стоиш в тъмното. Люлееш едно малко човече и се чудиш, дали въобще знаеш какво правиш. Никой не те е подготвил за това, за страха, за умората, която влиза в косите ти. За онзи тих въпрос, който не смееш да кажеш на глас. Ами ако не съм достатъчно добър? И понякога, в тъмното, ти също плачеш. Не защото е трудно, а защото обичаш толкова много, че не знаеш дали сърцето ти може да побере всичко това. После времето започва да бяга. Първи думи, първи падания, първи рани, първата врата, която се затваря силно, защото детето ти вече не е бебе. И пак се питаш, къде сгреших, разбирам ли го, достатъчно ли съм до него? А истината е, никой родител не знае всичко. Всички се лутат, всички се страхуват, всички се учат, докато обичат. Затова съществува Good Family. Не като учебник, не като лекция, а като тих глас в онези нощи, когато имаш нужда някой да ти каже спокойно. Това се случва на всички. Над 350 кратки видеа под 3 минути. Защото знаем, че родителите нямат време за теория. Само за решения. А за някои семейства пътя е по-труден. Аутизъм, специални нужди, въпроси, без бързи отговори. Но тук няма различни деца. Има деца, които виждат света по свой начин. Има родители, които заслужават да не са сами. Good Family е общност и обединява. Място, където някой ще ти каже: и аз минах през това. Място, където можеш да помогнеш на друго семейство, чрез нещо, което вече не ползваш. И да си припомниш нещо важно. Не трябва да си перфектен родител. Трябва просто да обичаш. А това вече го правиш отлично. Good Family. Защото понякога и най-силните родители имат нужда от подкрепа. 6 месеца достъп за всяка възрастова група, само за 29,99 евро. Кратко и истинско до теб. Справяш се, повярвай. Good Family. Платформа, която подпомага отглеждането на уверени, успешни и емоционално интелигентни деца. Good Family обединява. Бъдете част от семейство.